че се получават странни шумове и механични проблеми. О, не, чакай, че. Какво бе? Чао, чао. Що? Защото когато говоря аз или ти Да. се... Давай да направим трети дубъл на Добре. това видео. Днескашното. Да, днескашното видео. Първо, добър ден, добро утро, добър вечер. Там, хело, бонжур на всички. Нас са гледат по целия свят. Днеска ще сме ви представили... От българите в целия свят, Българи, скаш да, да кажеш. основно Българи българи. обичаме навсякъде, не само в България. В целия свят А, ги обичаме. Нещо, което седи пред вас, се нарича Philips. Нещото. Нещото. То мяза на квадрат. На квадрат. Да. Нещото квадрат. Нещо, което седи при нас е аудиотехника. Да започнем. С какво ли? Защо е аудиотехника? Защото нашия канал се занимава точно с аудиотехники. Както и да е. Philips CD150. Година на основаване, няма значение. Старо. Направени. Не Но- я казвай, казахме, че да не се Добре, изпускаме. много старо, но е произведен в Белгия. Нещо, което прави тромово това нещо, може би е механизма, който е като отиде към хубавото, на севера на гадното, е Philips 7.2. CDM. CDM. Който е метален и е... Не е метален, пластмасов е, но както и да е. Тук защо е пластмас? Защото така са го направили от Филипс за по-ефтино. Така, нека да отидем към перлата на характеристиката на това нещо, което е DACA Philips TD 1540. Тук дори са два, 2. както ги виждаме. Я кажи характеристиките им сега, какви са. Така, помагат това, че има резолюция 14 бита. За какво помага тази резолюция? Това беше научно въпрос за стреляне към нашия оператор. Да. За предаване на данните в режима, в който се използват от тип DAC, като щяхме да споменаваме, че следващия тип, който е реално наследника на този тип на TDA 1540, е легендарната TDA 1541, която е с 2 бита повече. Тоест, ако имаме предаване на данни, предаваме 16 битови данни към TDA 1541 и 14 бита към тези двете TDA 1540. Разликата е минимална, според мен натежава в полза на TDA 1540, въпреки 14 бита, които предава. Но да се върнем към нашия тон оператор, звукорежисьор, генерален директор на продукция и мъж за всичко. Да, читач. Тъдато, с което помага е, че частота на диапазон е 20 Hz до 20 000 Hz, което според мен е едно от най-важните неща. Също така Harmonic Distortion е 0,01%. Което за времето си е било нещо уникално. Това е преди повече от 40 години. Не знам дали въобще си имате на представа колко много време е това реално за един такъв плеер. Може би нещо, което ме изненада, че това нещо тежи 5,5 кг, което не е толкова важно, но се е тежичко. Това по принцип е един от първите CD плеери на Philips. Малко история за хората, които... Пионерите на това Да. техниката аудио, холандска аудиотехника, защото нали, Philips след това знаем, че мести всичките си фабрики в Китай, Малайзия. Това е произведено в Белгия. Да, докато този е оригинален белгийски плеер. Да. Но защо ви го показваме? Защо трябва да присъства този CD плеер днес, в голямата 2026. Отново има класически Philips DAC звук. Ясно защо. Заради тези два DAC-а. И се счита Както и заради този чип, но лошото е, че няма да можем да го покажем толкова добре. Това би следвало да е нашия цифровия филтър, който отговаря за предаването на данните между транспорта, между този транспорт и нашите конвертори, които са реално Digital to Analog конвертори, даковете TDA 1540, но да оставим думата на Дамян. Исках да кажа, че това са според доста форми са доста винтидж. Имат някаква специална особеност. Хората ги търсят, не е нещо, което... Точно така. Ви показваме нещо, което е старо и не е търсено, показваме нещо, което е старо и се търси. Но сега, след като го похвалихме, нека все пак да му кажем и минусите, защото българите обичаме да показваме минусите, отколкото плюсовете. Затова има доста проблеми това нещо. Ние ще ви кажем основните проблеми, които се срещат в този CD плеер, как се оправят и малко защо се получава, за да може ви да ги избегнете.
Един от проблемите е, че CD плеера не чете самия диск. Както казахме, това е едно от най-тромовите неща в CD плеера по-рано. Причините са замърсена лазерна леща, износен лазер. Там се намира лазерната Да. леща, точно под мястото, което показвам. Слаб лазерен сигнал и стари кондензатори. Кондензаторите може да ги видите къде се намират, те са доста на брой. И доста според сервизни данни, ако CD плеера не може да чете диск, първо трябва да се провери и почисти лазерната леща, защото прахът пречи на правилното разчитане. Особено ако плеера е бил ползван от пушач. Не знам нали сте използвали техника на хора, които пушат. Е характерна една доста специфична миризма на цигари и вътре е 100% замърсен от тютюневия дим лазера. Така че задължително. Проблем номер 2 е CD плеера чете трудно или прескача. CD плеера чете трудно или прескача. Причините са най-вече почваме от най-лесното замърсен или надраскан диск. Какво значи? Че това диск, ако е замърсен или надраскан, ще се чете много трудно. Вибрации. Под е тази планка има мотор. Този мотор с годините износва лагери, износва четки, износва всичко, оси, което води до вибрации. Самия диск, когато се върти, се вибрира и лазера го чете много по-трудно. Така че това е износен механизъм, износен мотор. Също така това са пластмасови шийни, които се спускат назад и напред. При тях също има изнасване и проблем с тракинг механизма при този тип CDM транспорт. Тракинг механизма мисля, че се въртеше в кръг около осите на диска, така и много лесно се износва този му тип дейност. Филипс посочва, че прескачането може да се дължи както на замърсен или повреден диск, така и на нестабилната позиция на плеера. Нестабилна позиция, че самия плеер може да е позициониран не както трябва, неправилно. По принцип винаги е хубаво този тип стари плеери да ги хоризонтирате, да са отвесни. С споменаването на мотора и вибрациите, които се получават, обяснихме, че проблема мотора какво прави, но самия мотор, който е един от основни проблеми, е, че моторът не се върти или се върти неправилно. При ремонт на Philips CD150 се наблюдава от очи, когато моторът не се върти или се върти неправилно. Като това прави едни силни шумове от самия механизъм. Основни причини са повреден мотор, лоши кондензатори и проблеми с сервоконтролера. Сега в момента се показват. Както и сервоконтролера има и най-отдолу тук в тази част на механизма. Така, но да се върнем към проблем номер 4. Дисплеят на този плеер е много стар. Ето ще се пробвам да го покажа тук, да го видите. Така. Ето го дисплея. Виждате, не е кой знае какво, не е като на съвременните модерни плеери. 4 сегмента, които показват оставащото време, времето, което е било възпроизвеждано, номера на песните, които в момента възпроизвеждаме. Значи това е известна неизправност при този модел, тъй като причината е самия дисплей или връзките към него. Какво означава връзките към него? Означава, че има спойки, които с времето изсъхват, напукват се, има вибрации. Само момент да изправя самия плеер, че си нарушавам вътрешната екебана. Хубаво е да се презапоят тия спойки. Дисплея, както казахме, много прост, може да се смени много лесно. Не е точно съществен проблем за мен. И последния проблем, който е проблем номер 5, са странни шумове и механични проблеми. Основни причини. Естествено, износени части, липса на смазка и може би една от най-опасните стар механизъм. Но това са доста нормално при много стари CD плеери като този. Де факто трябва много добра поддръжка. Така, за да завърши видеото по някакъв много характерен начин, да ви обясня, ако решите да купувате такъв тип плеер, много е важно да сте запознати с основните характеристики. Както казахме двамата с Дамян, това е механизма, който служи за прочитане на CD диска.
Тук имаме лазер, имаме серво. Това е трансформатора, който осигурява тока за целия този механизъм, за този целият плеер. Какво имаме тук? Имаме грец. Греца изправя променливия ток и го прави в прав ток. Тук имаме кондензатор. Тези кондензатори складират енергията, секунда, че не ги виждате, и са много важни. Тук имаме линейни регулатори, които правят електричеството специфично. Примерно тези са за 15, 5, имаме някъде и за 12 волта. Виждате серво процесора, виждаме тук централния процесор за плеера, тук имаме дигиталния филтър, който осъществява преноса, както казахме малко по-рано, на данни към двата дака. Ето ги самите двата дака, които са за мен бижуто на този тип плеер. Тук имаме изходни филтри чрез операционни усилватели и тук и самия изход на към RCA клемите, които се свързват за да получим звука към нашия следващ елемент, а именно усилвателя. Какво е важно тук? Както при всяка една старо закупена техника, смяна на всички кондензатори, измерване на кондензатори, измерване на всички напрежения, измерване на всички регулатори, но кое ще даде най-добра промяна в звука? Едно единствено правило. Ети операционни усилватели сменят ли се с нови и модерни, звучението на този плеер се променя с 90% в по-добра посока. Какво означава това, че с тия двата компонента, след като ги сменим, ще подобрим 90% звука на самия плеер. Задължително трябва да се сменят кондензаторите, тъй като кондензаторите са стари. Това означава, че когато са стари, те са изсъхнали, не запазват капацитета си, напрежението, което пропускат, се променя, стават по-голямата си всъщност като съпротивление, а не толкова като кондензатори, което е много вредно за самия плеер. Почистване на оптиката, разбира се, смазване на самия механизъм, преглеждане на крайните точки, които дават сигнал в сервото на самия плеер, дали имаме достигната крайна позиция, тъй като примерно този switch казва, тук е затворена носещата част, имаме крайна позиция, пусни мотора, за да върти плеера. Ако този switch примерно е износен и е стар, и той не казва. Така че има доста неща, които трябва да се проверят. Нарочно не сме го пипали това плеер, оставили сме го в оригиналния му вид, да видите какво има вътре в него, да знаете какво да очаквате. Също така, при тези плеери е много важно да знаете, че спойките отдолу са доста лоши, тъй като той е 40 годишен плеер. С времето спойката може да се спука, може да има проблеми по платката. Този тип платки не е особено надежда, въпреки да е красива. Виждаме повърхностната част, че е екранизирана, имаме хубави разводки на маси, на пътеки въобще. Тези кондензатори са първи за смяна. Този тип кондензатор обикновено, ако го извадя в момента, капацитета му ще е наполовина или никакъв. Така че ако ще правите някаква модификация по този тип плеер, първо е тези кондензатори, които са аксиални, сложени са и са доста стари, но това е просто най-лесният и най-бързият апгрейд с смяната на операционните усилватели. Оттам нататък вече може да се промени тактовата честота на самия генератор, тук осцилациите, джитър, има въобще доста възможности за подобрения. Благодаря ви, че гледахте нашето видео. Сега чакаме специалната картина в нашия клип какво направи да мене. Subscribe. Кабанка. Не, нищо не разбрах. Subscribe. С кое са? Subscribe.
Сускрибе. Сускрибе Сорако. Там като оня за диджея, дето искали да му пусне някаква песен, обаче не знаели името на песента и нали, тая, която реквестала, казала Сускрибе Сонайт и диджея казала, ама вие искате нали, да Rhythm of the Night и тя казала, да, точно това е песента. Нали. Това за крайне, мисля, че не се получи много добре, но Затова говорим за техника, не вицове. за това Моля те. не правим подкаст с вицове. Да, Между прочим, това е да. добра идея. Ако сте харесали поредния ни тип видео, subscribe, лайк и очакваме в следващия епизод. Довиждане до нови срещи.